Следва изпълнение на народната певица Веселена Делийска. Здравейте, скъпи приятели! Изключително щастлива съм, че за първи път съм тук в село Новоселяне. Много благодаря за поканата и честит празник! Бъдете много здрави, бъдете щастливи, много се радвам, че ще се наловим на едно хубаво хоро и най-после се връщаме лека по лека към онези хубави времена. Сега, понеже разбрах, че въпреки, че сте шопи, много обичате родопската музика и откакто съм тук, все това чувам, хайде да се хванем на първото хоро с едни много любими родопски песни. Пусто на луда и младо! Хайде на хорото и да не се срамувате!